Здравейте в ефира на телевизия България 24. Гледате коментарното предаване Точка на кипене с ангажираност към всичко, което се отнася до България и българите по света. Нека да останем заедно в следващия час в ефира на България 24 с точката, в която въпросите, които ви вълнуват, могат и да закипят, ако желаете, в един свободен и директен разговор. Това е предаване, в което водещ е коментарът за актуални събития, зона, в която късате въжетата и си давате свобода на личното си мнение, например в социалната мрежа Facebook, а също и на редакционните телефони. Търсете ни на 02-988-0565. Това е месецът, който неизбежно свързваме и с достоинството на жената. Не беше отдавна Международният ден, в който по една световна традиция, установена и със специална резолюция на Общото събрание на ООН от 1977 година, денят се чества в цял свят. И това е само един от поводите, а те са безброй, да засвидетелстваме своята почет и любов към нашите жени и майки. Покрай това, обаче, за сетен път се поставя проблемът с насилието, като дебатът как да се борим с това продължава да прелива в по-широки измерения. Но преди отново да чуем мнение за конвенцията, добила известност като Истанбулска, си струва да се помисли какви особености в съвременния свят правят все още възможно незачитането на женската личност и достоинство. Със своето мнение и възгледи при нас гостува Ивайло Тинчев от Гражданско сдружение, което поставя в центъра на вниманието семейството като стълб на обществото. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Какво е нужно да се промени, за да чувстват жените по-голяма подкрепа и защита от насилие? И дали Конвенцията на Съвета на Европа е правилният отговор на тези проблеми? Споделяйте мненията си. Телефонът е 02-988-0565. Пишете на страницата на предаването Точка на кипене във Фейсбук. Продължаваме само след секунди. Не беше съвсем отдавна и денят, в който пак по решение на ООН се отбеляза Международния ден за премахването на насилието срещу жени. Това е 25 ноември. И от тогава до сега е валиден анализът на Евростат, че всяка трета жена в Европейския съюз е била жертва на някаква форма на насилие. Къде според вас, господин Тинчев, трябва да се търсят решенията? Ако се съди по тази статистика, да, действително проблемът е сериозен. Първо ние трябва да знаем, че в България няма официална статистика за насилието над жени. Това, което беше представено около конвенцията, беше във връзка с неправителствени организации, които представиха тази статистика. По тази причина и някои от тях настояват за приемане на Истанбулската конвенция, понеже в нея има залегнало създаване на такава система за водене на статистика в държавата за насилието. Тук обаче възниква и един друг проблем, че самата статистика може да бъде променена от различни фактори. Какъв вид насилие ще бъде включено в нея? Защото в някои държави, където статистиката се води, се оказва, че след като започва да се води тази статистика, насилието изведнъж нараства. Може би се добавят някакви проблеми, които преди това не са били отчитани като насилие. А след това изведнъж започват да бъдат отчитани като насилие. И на въпроса къде трябва, как трябва да се борим, къде трябва да погледнем, на първо място трябва да погледнем в нашето общество като цяло, защото нашето общество през последните години и не само нашето, цяла Западна Европа и като цяло развитите страни, доста силно наблегна на консуматорството, на начина на мислене, който е само за себе си, нали, раждането на деца остана на заден план, ради са други проблеми. И всъщност това е един комплексен проблем, който ако ние гледаме на обществото за решаване на общите проблеми на обществото, постепенно ще решим и някои от тези проблеми, които излизат с жените. Било то с заплащането, било то с насилието и така нататък. Да добавим още данни от Евростат. Около 250 000 насилствени и сексуални престъпления са били регистрирани от полицията в Европейския съюз през изминалата година, като една трета от тях, близо 80 000 са били изнасилвания. Естествено, за повече от половината от българите сексуалното насилие е изключително сериозно престъпление и то заслужава подобаващо наказание.
И въз основа на тези негативни факти Европейският съюз се опитва да постави правата на жените в центъра на новите цели за устойчиво развитие, включително с конкретни цели за премахване на насилието, свързано с пола и вредните практики срещу жени и момичета. По какви начини според вас следва да се прилагат мерки за превенция на такива престъпления? Аз мисля, че в българското законодателство като цяло защитата на човека, на човешкия живот, на достоинството на човека е доста добре залегнало. Тоест ние реално имаме законодателство за борба с насилието над жени, над деца, над възрастни. Няма значение, нали, на кой човек, на кой български гражданин. Имаме такива закони, на практика обаче се оказва, че те не работят, т.е. институциите не изпълняват функциите, които са заложени в тези закони за тях. И може би една, както, нали, сега, понеже пак темата, която започнахме в началото за конвенцията, един документ, още един документ в тази посока не би променил толкова много, а по-скоро практични действия за промяна на начина, по който действат институциите. Защото, например, имаме една конвенция, която е приета за педофилията, за изкореняване на педофилията. И трябваше да се направи, това е преди много години е приета тази конвенция, от България е подписана и ратифицирана, всичко е приключило и трябваше да се направи регистър на педофилите. Но още такъв регистър няма в България. Тоест, имате ли готовност практиката да отговорите на зрител, който евентуално желая да сподели мнението си? Здравейте! Ало? Да, здравейте! Здравейте! Вижте, тази конвенция за жените, това е един параван, който да разделя и да се владее фактически обществото. Това е цялата работа. Да се разделят хората на лагери, да почне да се лаят като кучета. Това нещо може само при макаците и приматите в Африка и други такива там. Тук не върви това. Сега, тук имаме... Прави впечатление действително директния начин, по който изразявате своето мнение. Нека да ви кажем, че след малко отново ще има възможност да говорим именно по тези теми. Да. Но преди това нека отново да се върнем назад във времето. Наистина ще се върна към него по-късно. Наистина господин има някакво право в това, което казва, но ще говорим по-късно. Ще стане дума. Преди това обаче, както казахме, нека да се върнем назад във времето. В същия този месец, март, в Международния ден на жената, Испания се мобилизира в една безпрецедентна за тази страна обща феминистка стачка. Тя обхвана метрото, влаковете, магазините, медиите. Призивът на синдикати и феминистки организации имаше за цел да се защити равното заплащане и да се осъдят тормозът и насилието над жени. Двата основни синдиката призоваха да се спре работа за 2 часа. Според тях призивът им е бил последван от 5 милиона и 300 хиляди души в цяла Испания. Други 10 синдиката призоваха за целодневна стачка по примера на подобна инициатива в Исландия от 1975 година. Най-слушаното испанско радио Кадена Сер остана без женските си гласове. В телевизионните сутрешни блокове отсъстваха жените водещи, а журналистките на най-големия ежедневник Паис излязоха от редакционната зала. Близо 300 влака бяха отменени. В средата на деня в редица испански градове се събраха демонстранти. Испания все пак си остава сред водещите страни в борбата срещу насилието над жени. През 2004 тя прие закон, който се сочи като образец от Съвета на Европа. Там жените получават средно 14,2% по-ниско заплащане от мъжете. Малко по-добре от средната европейска стойност от 16,2%, пак по данни на Евростат. Движението за пълно изравняване на правата е подкрепено и от известни актриси, испански звезди, такива като Пенелопе Крус и Роси де Палма. И става явно, че когато се поставят проблеми, свързани с равенството между половете, изниква и въпросът, честно ли е трудът на мъже и жени да се заплаща различно. Не е честно, това е ясно, че не е честно. Всеки труд се заплаща според това, което е извършено. Разбира се, според договорните отношения. Сега, друг е въпросът дали да кажем, мъжете са привилегировани в случая, нали, когато им се заплаща, или просто това е една културна промяна, която отнема време. Защото
Защото ние знаем, че все пак жената в началото на века, да кажем, е имала по-малко права, отколкото има сега. Не са можели да гласуват жените, редица проблеми са имали. Но сега вече са почти изравнени. И между другото, в България има законодателство за равното заплащане от много време. Тоест, ние нямаме този проблем, ако трябва да говорим законодателно. Ако трябва да говорим на практика, в край на краищата никой не може да проследи пряко работодателите как точно извършват на тези дейности, ако не се създадат специални органи за целта. Аз мисля, че това е един въпрос, който с времето сам ще намери своето решение, защото ние виждаме, че мъжете и жените в България на практика са равни. В много професии, в много браншове. Аз би казал във всички, защото сега ясно е, че поради физиологическата си същност, жените в някои професии не искат да участват. Жени, които са тираджи, жени, които са миньори, нали, рядко ще се срещнем в... Не, че нямат право. Разбира се, всеки може да се труди както иска и да прави каквото иска. Така, ами ние, господин Тимчев, говорим с вас за права и равенство. И докато в Европа жени излизат на масови демонстрации, необезпокоявано, в отстояване на своите права, в други части на света, едни малки стъпки, като например разрешението за повече свобода в обличането, се тълкуват едва ли не като либерализация. Жените в Саудитска Арабия занапред няма да са задължени да покриват главите си и да носят черна авая, при условие, че облеклото им е скромно и благоприлично. Това обяви престолонаследникът принц Мохамад бин Салман в интервю за американската телевизия CBS в началото на седмицата. Законите по думите му са ясни и са залегнали в шарията. Жените носят скромни и благоприлични дрехи, както и мъжете. Това обаче не уточнява специално черна авая или покривало за главата. Решението е оставено на жените, които сами да решат какъв вид скромно и благоприлично облекло да носят, добави принцът-реформатор в интервюто. Все още не е ясно дали тези изявления са сигнал за промяна в принудителните правила за обличане на жените, отбеляза междувременно агенция Reuters. Reuters припомни, че след като бин Салман беше обявен за престолонаследник, в ултраконсервативната Саудитска Арабия започна процес на зачитане на правата на жените, вече им е позволено да посещават публични спортни прояви, а от лятото и да шофират. На 8 март група жени отбелязаха в Джеда Международния ден на жената, като се възползваха от едно ново придобито право. Бягаха за здраве, без да обръщат внимание на слисаните минувачи. Вие как гледате на тези драстични разлики в отношението към жените, базирани на религиозни схващания? Ако трябва да проследим историята, ние ще видим, че всъщност, въпреки че много пъти религията е била критикувана в миналото, всъщност има огромна разлика между различните религии за това как се отнасят към жените. Не случайно в европейските общества и в обществата, които са основани на християнската етика и морал, нещата с жените изглеждат по съвсем различен начин от това как изглеждат в арабските страни, нали, в мюсюлманските страни. Разбира се, това е отнело години. Нали? Тази промяна, тя е един процес, но не бива да се отива в различните крайности, разбира се. Защото пък от друга страна, феминизацията или мачовщината, ако искате го кажете, са едни лоши крайности. Тоест всички хора трябва да бъдат равни. Затова имаме конвенция за правата на човека, т.е. за равенството между хората. Имаме различни документи, имаме различни спогодби, които са в тази връзка. Явно вие виждате опити да се излиза от рамките на равенството, което се обявява като първична цел на тези международни документи. Често се случва така, че всъщност това в историята често се е случвало, че от едната крайност се е залитало в другата крайност. От, както някои ще го кажат в България, диктатура към слободия. Нали? Има такъв израз. Нали? Всъщност, според вас има такова явление? Има такова явление. То във всяка една област на културата се е случвало. Като се започне от стриктно, да кажем, от литературата, как се е пишело и какво се е правило, и се стигне до това да се пишат произведения, които са развръщаващи за обществото, с лоши последствия и така нататък. Това е в Гърция, да кажем, в древна Гърция имало педофилията, била приета за нормална. В Римската империя имало оргии и така нататък. Нали, различни неща, които културата по това време просто е залитала в различни посоки. Но аз мисля, че балансът в нашите общества е почти намерен.
И както вие казахте, 14% разлика не е малко, но не е и чак толкова голяма. Това е когато става дума за заплащането. За заплащането говорим, нали? А също аз мисля, че в България, специално пък и в Западна Европа, жените вече са приети като учени, като инженери, като всякакви професии. В България дори имаше скоро една статистика, че има повече завършили инженери жени, отколкото мъже. Инженерството се е приемало дълго време за една по-мъжка професия. В сравнение с отминали епохи, напредъкът и разликата е очевидна, но сега, когато поставяме в центъра на вниманието си жената, оказва се, че жертви на държавно организирана репресия могат да бъдат и жени, и то в съвсем близки райони. Много-много тъжно е да чуе човек, че една жена, която се занимава с изкуство, е осъдена заради песни. За този случай от Турция си припомняме със следващия редакторски видеоматериал, също от този месец. През 2010 година кюрдската певица Рожда беше осъдена на година и 8 месеца лишаване от свобода. Песните, които тя беше изпълнила на един културен фестивал в Диарбекир, бяха оценени като терористична пропаганда. 8 години по-късно, в края на февруари 2018 година, три нови нейни песни попаднаха под забрана със същия аргумент. А във всички тях става дума само за копнежа към мир, казва изпълнителката. Списъкът с общо 208 песни, от които 66 на кюрдски език, забранени от държавната медийна компания в Турция, всъщност датира още от 2016 година. Но обществеността научи за него едва сега, след парламентарно питане на един опозиционен депутат от Измир. В интервю за Deutsche Welle 40-годишната изпълнителка разказва, че вече едва ли не е свикнала с забраните и с присъдите, които й налагат, само защото пее на кюрдски. Потискащо е, че вървим назад към миналото и че наново ни се налага да преживяваме всичко това, казва тя. След като медиите публикуваха списъка с забранените песни, ръководството на медийния регулатор излезе с категорична позиция, отхвърляща всички критики. Законово задължение на всяка медия е да отстранява всички съдържания, които насърчават употребата на цигари и алкохол, въздействат отрицателно върху развитието на децата и пропагандират тероризма, пише на сайта на държавната медийна компания. Забранените песни в изпълнение на кюрдската певица са от нейн албум от 2007 година. Цели 7 години те са били излъчени по държавното радио и телевизия, преди да ги спрат. Защо изведнъж някой се е сетил да ги цензурира, самата изпълнителка не може да каже. Рожда категорично отхвърли обвинението, че песните й съдържали пропаганда на тероризма. Аз просто се опитвам да опазвам кюрдската култура. Какво да прави иначе, да пее на английски ли, казва певицата пред Deutsche Welle. Забранителният списък обхваща както известни поп-парчета, така и алтернативна музика. Една от потърпевшите рок-групи се казва Eski Bando, старата банда. Две нейни изпълнения също фигурират в черния списък. Истанбул, Бейрут, Париж и надписът отзад на камиона. Певецът и китарист на групата Гюней Марлен смята, че забраната е смехотворна. Светът разработва изкуствения интелект, а в това време нашата страна си губи времето с подобни неща, които принадлежат към миналото, казва музикантът, според когото двете парчета са забранени, защото в тях става дума за алкохол. Във времена, когато медиите са пълни с насилие, оръжия и омраза, песните са последното нещо, което трябва да бъде цензурирано, обобщава той. Да се забранява музика не е нещо ново в Турция. Още преди Ердоган и неговата партия на справедливостта и развитието да дойдат на власт, в страната редовно се цензурираха съдържания, включително песни от популярните жанрове. Тогава аргументите обикновено гласяха порнографско съдържание, политическа пропаганда, подбуждане към употреба на алкохол или към самоубийство. Ето няколко примера за песни, забранени след преврата през 1980 година. Парчето «Приятел» на поп-певицата Мелике Демира беше спряно, защото пропагандирало комунизма. Песента на Аднан Шансес на Лей Крачмарио пострада като пропаганда на алкохола, а парчето на групата Арабеск и нейния певец Орхан Генджебай «Ако ще светът да загине» беше забранена с аргумента, че дава израз на едно душевно разстройство.
но може да стане и по-лошо. През февруари правителственото мнозинство внесе в парламента законопроект, според който на контрол от страна на медийния регулатор в бъдеще ще подлежат всички звукови и снимкови съдържания, които се публикуват онлайн. Критиците на този законопроект смятат, че така управляващата партия ще разшири контрола си над интернет и ще може вече да цензурира и съдържанията, които се излъчват в мрежата. Професор Яман Акденис от юридическия факултет на Истанбулския университет казва, че на практика държавата ще контролира мрежата. А това още повече отдалечава Турция от процеса на демократизация, смята професорът. Такива неща, за жалост, се случват в наша съседна страна, жертва на което е и жена, както разбрахме от този видеоматериал. Сега пак отваряме дума за конвенцията срещу насилието над жени и домашното насилие, станала известна у нас под името Истанбулска. Дека най-напред да уточним, това е интересно. Вие коя страна заехте? На противниците или привържениците на ратифицирането на тази конвенция? Да, аз съм на страната на противниците на ратифицирането на конвенцията. Имам своите основания и аргументи за това. Разбира се, всяка една от страните може да изрази аргументите си. За щастие успяхме да предизвикаме един голям обществен дебат по темата, тъй като първоначално нашето мнение на тези, които са против конвенцията, не беше чуто, не беше популяризирано в медиите. Често беше цензурирано и продължава да бъде цензурирано и до момента. Защо смятате така? Смятам така, защото наскоро се проведе митинг, който беше против джендър идеологията, като конкретно се споменаваше и Истанбулската конвенция, на който присъстваха, по мое мнение, над 300 души, може би 400 да са били, не знам, който не беше отразен от повечето от главните телевизии в България, големите телевизии. Разбира се, когато имаше митинг на десетина защитници на конвенцията около Народното събрание, той беше отразен съответно с интервюта, с плакатите, с абсолютно всичко, което ме навежда на мисълта, че има едно ограничаване на свободата на мисълта и свободата на това всеки един да може да изповяда своите ценности в нашето общество. Хубаво е, че все пак употребявате понятието свобода на мисълта, не свобода на словото, защото когато се говори за ограничаване на свободата на словото, тогава се отива в друго измерение. Но, знаете ли, този въпрос е достатъчно спорен. Може да отидем и там, защото в самата конвенция, тъй като вече отворихме въпроса, господина, който се обади в началото на предаването, може би в първата част, той каза така, че това е един параван, под който се прокарват много други неща. И сега знам, че медиите и правителството и управляващите се опитват, нали, като цяло да въведат същата теза, но наистина самата конвенция има доста спорни текстове и текстове, които са свързани пряко с джендър идеологията или с съответната сексуалност на хората, защитата им и така нататък. В самия сайт на Съвета на Европа има цяла секция, която е свързана с, аз мога да ви кажа няколко неща тук, имат поделение или отдел, който се занимава с сексуалната ориентация или джендър идентичността, чиято цел, аз ще ви кажа няколко неща, които има на тази страница, лесно може да бъде намерено, пише се Съвет на Европа Съвет и Соджи. Съвет на Европа, да. Това е Соджи, така наречената програма, Sexual Orientation, Gender Identity. Влиза се вътре и вътре има следните неща, които виждате на първа страница. Само до миналата седмица имаше снимка на двама мъже с едно момченце и как, нали, трябва да си открие сексуалността всеки един и така нататък. Компас, наръчник за обучение на правата на човека за младежи, който дава много ясна дефиниция на понятието джендър и много други неща, в който се говори за това как едно дете може да има двама бащи, за това как може майката и бащата да решат детето, когато се роди, да няма собствен джендър, да не му казват какъв е джендъра му, а то само да може да определи. Това говорим на сайта на Съвета на Европа. Нали? Също така и ми ръководство... Казвате ясна дефиниция, в такава дефиниция аз лично не виждам там никакво прояснявание. Да, там има ясна дефиниция, ясно обяснение какво стои зад тази идеология, зад тази дума. Освен това има ръководство за добри практики, за кампании, за легализиране на еднополовите партньорства. В същия сайт на Съвета на Европа. Следващото нещо, което има, е ръководство за борба на полицията с престъпления на омраза срещу ЛГБТИ.
Тоест, ние виждаме и други такива документи, и други такива насоки. Тоест, ние виждаме една цялостна политика на Съвета на Европа за въвеждане на тази джендър идеология. И 2010 година, когато се подготвя тази конвенция, още тогава има документи, които казват, че една от точките казва да се въведе джендър обучение, да се въведат джендър термини и така нататък в тази конвенция. Това е написано, има го черно на бяло. Като стана действително много популярно това название джендър идеология, вие лично какво разбирате под това? Джендър идеологията, тя започва с феминистката идеология в началото. Тоест, първоначално жените искат наистина да имат равни права с мъжете, което няма нищо лошо в това. Тоест, жените да могат, нали, да са равни в работата си, в заплащането си и така. Между другото, първите феминистки са жени с християнска етика и морал, и те застават точно искат равенство, да им равноправие между мъжете и жените. Докато следващата вълна феминизъм, която вече прави популярно това понятие и която го въвежда след 70-те години, тя вече иска нещо повече. Тя започва, има един такъв момент на мъжемраство, на отхвърляне на мъжете като авторитети по някакъв начин. Въобще, едно противопоставяне, за което господина говореше, когато се обади по телефона. Наистина е така, тези документи, за първи път в такъв официален документ в Европа, в такава конвенция, се въвежда понятие за пол, социален пол, което не отговаря на биологичния пол и се опитват да изкоренят стереотипни роли на пола. Като, нали, някой ще каже... А вие виждате даже опити за изкореняване на естествени неща. Аз ще ви дам пример. В миналото българите знаем колко хубави носии са имали. Знаем, ние харесваме българските национални носии. Мъжките носии, женските носии и така нататък. Ясно е, че културата се променя с времето. Жените вече носят панталони, нали, къси ръкави и така нататък. В нашето общество е така. Такава е културната промяна. Но въпросът е, защо трябва на сила да бъде налагано това нещо, като да бъдат обучавани децата по този начин. Тоест, тук вече се изема ролята на родителите да определят как децата им ще бъдат обучавани в техната култура, в техния менталитет и така нататък. Държавата и в случая Съвета на Европа изема функциите на родителите и на семействата. Така, вие предполагам, че сте участвал в дебат с хора, сдружения или организации, които не мислят като вас, които вземат противоположна позиция. По времето на така острите конфликти, така се каже, в обществото по темата, защото те малко затихнаха в момента, ние сме имали много разговори, много онлайн, по различни начини и в медиите. Аз мисля, че тук позициите ни се разминават не по друга причина, а защото самия документ не е написан правилно и той има наистина скрити цели. Той не е само това, което се представя. Да, попитах ви това, защото чувам мнение, че тези ваши аргументи, да кажем, феминистки организации, биха ги определили като глупости. Тоест, че ви се привиждат подобни неща. Аз ще ви кажа. Първо, този документ по принцип самата си същност нарушава българската конституция, защото в член 4, алинея 4 се казва, че този документ не трябва да бъде смятан за дискриминационен. Само нека да вметна, че тази седмица Конституционният съд реши да образува дело за разглеждане по същество дали конвенцията съответства на основния закон в България, така че какво друго ни остава, освен да изчакаме становището на конституционните съди? Какво ще разглежда Конституционния съд? Защото ние всички чухме от защитниците на конвенцията, че нейният превод не е правилен. На първо място. Все още нямаме друг превод, който да е излязъл. На второ място, ние никога не сме виждали обяснителния доклад, преведен на български официално, подаден в нашето правителство. Обяснителният доклад е задължителна част към самата конвенция. Обяснителният доклад е много интересен документ, в който можете да видите разглеждане на случаи за еднополови бракове, за двойки, за борба за права между жени и мъже, и то в полза на мъжете. Тоест на хомосексуалните мъже. Разбирам какво имате предвид, но преди да продължим с вас, господин Тинчев, да си припомним още една информация, пак от този месец. След едно от заседанията на Европейския парламент беше разпространена новина, че от страна на Европейската комисия и Европарламента има натиск да ратифицираме конвенцията. Патриотите от ВМРО заявиха обаче, че тази информация е невярна. Независимо, че битката в България беше спечелена и опасният документ беше оттеглен от Министерския съвет, на 12 март в Европейския парламент се проведе дебат за конвенцията. Правата на жените и домашното насилие отново
манипулативно бяха използвани като оръжие, а страната ни открито беше нападната, че толерира насилието, след като не иска да приеме именно този правен акт. Никой обаче не е оказвал натиск. Джендър лобитата използват ситуацията, за да вменят на страната ни вина и чрез една изфабрикувана теза за институционален натиск да върнат документа отново на дневен ред. Всичко това заявяват патриотите. А с изказване по този въпрос, по време на пленарната сесия тогава излезе евродепутатът и заместник-председател на патриотите от ВМРО Ангел Джамбаски. Нека да си припомним. Уважаеми колеги, аз представлявам България и българското правителство. И с неудовлетворение чух от вас доста непремерени думи по отношение на българската позиция. А те се дължат именно на причината, която видяхме сега и в залата. По-голямата част от вас доказаха, че разговорът за този документ е политически и става дума за леви позиции. Разбирам, че част от колегите искат да си играят на комунизъм и на леви позиции, но просто не са живели в комунизъм. Всяко насилие е недопустимо. И ние сме против насилието над жени, разбира се, и ще бъдем против. Но съвсем очевидно в този документ има идеология, джендър идеология. И тези неща трябва да бъдат изяснени и премахнати от този документ. И никой няма да бъде против. И не става дума само за България, тук говорим за Обединеното кралство, която е сериозна западна държава. И говорим за други държави, които имат съмнения за тази ратификация. Затова, моля ви, уважавайте вътрешния ред и правото на всяко едно общество да подрежда своя вътрешен ред. Благодаря за вниманието. Тази позиция, изказана в Европейския парламент, като че ли съвпада с вашата? Това успявам да разбера от всичко казано до тук. И не случайно тази позиция е взета, защото това е от един човек, който разсъждава трезво. Ако този документ бъде четен правилно и бъде разгледан в неговата цялост с обяснителния доклад и бъдат видени в него всички неща, които са посочени, аз мисля, че няма човек, който да пропусне тази идеология, която е включена вътре. А самия факт, че вътре в документ за жени няма майчинство, няма бременност, споменати като думи, нямаме, но пък за сметка на това имаме транссексуални, бисексуални, интерсексуални и всякакви други защити, нали, на такива групи хора. Това е много странно, за да завлезе в такъв документ. И все пак продължава да има така една най-малка част от обществото, която твърди, че тези въпроси, които вие повдигате, са плод на преувеличение. А като говорите за майчинството, за бременността, следва ли жените да бъдат разграничавани по такъв признак? Жената е жена, независимо дали е бремена или не. Аз не казвам, че вижте, първо, ние не можем да насилваме жените да бъдат майки. Те, ако искат, ще бъдат майки, ако искат, няма да бъдат майки. Това си е техен избор. Дали ще бъдат бремени или няма да бъдат бремени, това си е също техен избор. Но в край на краища е едно общество, което уважава себе си, което е стъпило, да кажем, на едни морални добри устои на християнството и на християнската етика, би трябвало да защитава майчинството и жената. Защото в край на краища мъжът не ражда. Нали? Да, значи вие се виждате празнота в тази конвенция по отношение на защитата на майчинството. Разбира се, още нещо виждам. Виждам, че липсва защитата от така наречения джендърци. Това е един термин, който означава, че бебета, които са от женски пол, се абортират заради техния пол. Това се случва в целия свят, където има мюсюлмански страни, нали? но в Китай, в Индия е масово това нещо. Там има над 100 милиона човека разлика като мъжки и женски пол. И тук говорим за 100 милиона мъже, които не могат да намерят жени, с които да прекарат живота си. Нали? Така е устроена човешката природа, че при едно нормално развитие, размножаване, броя на жените и мъжете е приблизително еднакъв. Но ние се намесваме с този геноцид, джендърцит, нали, върху съответния пол. Няма нищо написано в конвенцията по този въпрос. Също. Така, сега да ви попитам, вие участвахте ли тази седмица в среща на неправителствени организации, които предлагат, те не се обявяват за заличаване на такъв документ, то няма и как да се случи, след като документът е ратифициран от традиция на държави, но техното предложение да се направят промени в тази конвенция. Участвахте ли вие в тази среща? Участваме, 46 организации от България се включих в тази подписка, която е този документ, който е това писмо. Има и подписка вече. Да, всъщност, нали, това е подписка от тези 333 организации от 8-те или 9-те страни, които не са които подписали. Които са от Европа. От... Да, които не са ратифицирали. Да, това са Хърватия, са, нали, другите хубаво страни. Да ги изброите. Да. Това може всеки да намери тази информация, кои са страните, които все още не са ратифицирали. Да. България сред тези страни. И всъщност, какво направихме ние? Ние казваме така, добре,
след като председателя на съвета на Европа, всъщност на съвета на Европа, на тази комисия, която прави този документ, казва, че ние не сме разбрали нещата, ние молим следното нещо. Нека да се проведе нов дебат по въпроса и да се види къде са спорните точки. И ако има наистина такива двусмислия и спорни точки, които карат може би над 70-80% от българите в момента да разсъждават, че конвенцията има проблеми в нея, това е според социологическите проучвания, които са правени от различни агенции, добре е тогава, за да ни обяснат нещата, да се проведе един наистина дебат на по-високо ниво в Европейския съюз, където може тия неща да бъдат променени, да се изхвърли цялата тази идеология отвътре, която е заложена според нас. И тогава вече можем да говорим за защита на жените от насилие. Но да говорим, че виждате ли, този документ по този начин е перфектен и той ще реши тия проблеми, и ако го ратифицираме, с това ще се, едва ли не ще се реши проблемите, това не е вярно. В Западна Европа е ратифициран, в Турция е ратифициран 2014 година, мисля. Така, а в момента, знаете ли, че... Не веднъж сме споменавали това, техния, но това не попречи след това годишни, да настъпят особени промени. 9 годишни момиченца имат право да сключват граждански брак в Турция с мъже, въпреки че е ратифицирана тая конвенция. И какво от 2014 година? Какво се е случило? Така, но тъй като вие предлагате промени в тази конвенция, дали е възможно това да се случи? Тъй като действително, както не веднъж казахме, тя вече е ратифицирана от различни държави. Юридически възможно ли да се случи такъв обрат? То преразглеждане. Нека да кажем така. Нека да кажем така. Това е една от приемане... стъпките, която предприемаме в посока на това, да наистина, ако искаме да се борим срещу насилието срещу жените, да го направим. Но аз се съмнявам, наистина, ние го подписахме като наистина желание от наша страна, но аз се съмнявам, че ще има положителен отговор от страна на Съвета на Европа по този въпрос. Имайки предвид какво има в сайта им, каква е тяхната цел дългосрочно за Европейския съюз. И само един интересен въпрос. Защо тази опит? Конвенция идва от Съвета на Европа? Това е много интересен въпрос. Защото Европейския съюз, вие знаете принципа на субсидиарност, който е в Европейския съюз. Така. Европейския съюз няма право да се меси в законите за здравеопазването, за определението на браковете, за сексуалността и така нататък. Има определени области, според които, според присъединителните договори, ние не можем да очакваме Европейския съюз да се намесва. Ние трябва да си ги решим сами тия проблеми. Така. Обаче, чрез Съвета на Европа, който има съвсем други договори, това нещо може да дойде в България. И всъщност тези двете организации са в една и съща сграда дори. И съответно да се вмени като задължение, точно да се така, спазва. Защото ето, друго, Полша, което... Полша застава на позицията. Ние сме съгласни да приемем документа, но ако нарушава нашата конституция, ние ще отхвърлим тия точки, които трябва да се отхвърлят. И съответно следват ноти от Холандия, Швейцария, Швеция и така нататък. Ние не може да приемате така конвенцията, трябва да приемете всичко. Ами излиза, че и ние вървим по този път, защото очакваме, както споменахме преди малко, становището на Конституционния съд. Сега да видим обаче какво мислят и организациите от различни страни, които се събраха неотдавна на конференция в Мадрид. Действително ли около дебата за равенството на половете се налага идеология, която смущава една част от обществата? Вижте един видеоматериал по текст, избран от редактора Силвия Стоядинова. Организации от 17 страни подкрепят Мадридската декларация на международна конференция, която се обявява против джендър идеологията. Така наречената джендърна перспектива за пръв път е въведена в международния дневен ред, за да се гарантират равенството на възможностите и равенството на правата между мъжете и жените. Днес тя се е превърнала в джендърна идеология с цели, които са опасни за демокрацията, смятат участниците в конференцията. Експерти и учени от различни области – медицина, право, социални и политически науки – представители на неправителствени организации се събраха в Мадрид, за да обсъдят стратегиите и последиците от движението на джендърната идеология, пише и Вестник. Присъстващите на конференцията достигнаха до следните заключения, публикувани в декларация и изпратени до медиите. Ще ви запознаем с тях с известни съкращения. В нашето общество има хора, които страдат. За тях трябва да се полагат грижи и да бъдат защитавани от актове на насилие, но ние вярваме, че има повече от един подход към оказване на помощ на такива хора. В името на свободата се елиминира свободата. Защитниците на джендърната идеология нарушават фундаменталните права и свободи,
под маската на подпомагане на равенството и уважение към разнообразието. Всеки, който не е съгласен с постулатите на движението на джендърната идеология, е цензуриран, жестоко наказван, очернен и стигматизиран като хомофоб, трансфоб и други пренебрежителни обиди. Свободата на мнение и научните дебати се цензурират. Дори медиите се предават пред ЛГБТ групите, защото се страхуват от икономическите последици, които може да ги сполетят заради изразяването на неодобрение на лобито на джендърната идеология. Закони, които евтемистично са определени като насочени срещу дискриминацията на базата на сексуална ориентация, сексуалната идентичност или изразяването на полово-ролеви и сексуални характеристики, в действителност са опити за установяване на монолитно мислене по въпроси, по които трябва да наделяват свободата на мислене, на мнение и на дебати. В Испания, пример е закон за ЛГБТ и групите, подкрепен от лявата политическа партия Подемос. Той цели да се налага икономически глоби, лишаване от свобода и други наказания за престъплението да не си съгласен с подхода на движението на джендърната идеология. Те искат да гарантират възможността човек да може да избира собствения си пол без никакви трудности, дори и по отношение на деца на 5 до 8 годишна възраст. Тази псевдонаучна индоктрина противоречи на правото на родителите да възпитават децата си в съответствие с собствените си ценности. Ценностите им са нито дискриминационни, нито насилнически. Те просто са различни от онова, което искат защитниците на джендърната идеология. Искаме да защитим правото на децата да не бъдат манипулирани и индоктринирани от джендърната идеология. Искаме да защитим правото на родителите да възпитават децата си в свобода. Искаме да защитим правото и отговорността на учените да работят и да публикуват изследванията си без да са ограничавани от закони, забраняващи публичното оповестяване на информация по определени теми. Тези учени вършат своята работа и търсят истината. Джендърната идеология не е начинът да се справим с половата дисфория и с другите свързани с човешката сексуалност проблеми. Под маската на решаване на проблем, защитниците на джендърната идеология искат да налагат визия с идеологически корени. Публично осъждаме стратегията на лобито на джендърната идеология, която включва измама и принуда. Още по-притеснително е, когато този дневен ред се облича в закони, които институционализират преследването и ограничаването на свободата на словото, които забраняват на здравните професионалисти да изразяват мнението си или да лекуват пациентите си, които налагат в училищата некоректно виждане за сексуалността. Нещо още по-лошо. Обмисля се законодателство, което ще преследва родителите, отказващи да вървят по пътя на джендърната идеология. Пред лицето на тези заплахи, първата международна конференция по социалния, биологичния пол и образованието запазва надеждата и вярата в силата на истината, науката, демокрацията и свободата на словото. И накрая апелираме към гражданското общество и насърчаваме както организациите, така и отделните хора активно да защитават онези, които са цензурирани от движението на джендърната идеология. Всеки може да е пазител на свободата на словото с помощта на съществуващите в здравната демокрация инструменти. Това е необходим компонент, за да се гарантира, че тираничните характеристики на джендърната идеология няма да просперират. В крайна сметка, необходимо е да изискваме уважение към онези, които страдат, и да гарантираме свобода на тези, които могат да им помогнат, се казва още в становището на организациите. Не бяхте изненадан с това събитие, за което беше разказът в този видеоматериал? Да, всеки, който се интересува от темата, е успял да намери някъде този материал по тази тема. Сега, много интересно е, понеже джендър идеологията, както ви казахте по-рано, някой каза, че това е може би някаква глупост, това, което ние говорим за Истанбулската конвенция. О, да, има... но аз ще ви кажа нещо много интересно. Аргументи от другата страна, това е факт. От страна на, когато беше внесена за първи път Истанбулската конвенция в Народното събрание в България, аз се още пазя документа, който е PDF файла, който беше внесен, вътре имаше 50 страници от Европейския съд за правата на Европейския съд за правата на човека, точно така, които касаеха еднополовите бракове и съжителството на еднополови двойки в Италия.
Това беше вътре в самия документ. И аз си зададох въпроса какво прави това нещо вътре в документа, който е публикуван в сайта на Народното събрание. Това е факт. Аз го пазя този документ и други хора са го запазили. Оказва се, че организациите, които подготвят законите за Истанбулската конвенция, промяната в законите, които ние не сме виждали, все още не сме ги видяли, тези закони, са пропуснали просто този текст да го изтрият от документа, който е качен. Защото няма друга логика. Нали? Добре, това да приемем, че един любопитено пораждаш много въпроси. Много въпроси, факт, защо този документ е вътре. За да е още по-ясна вашата позиция. Кои понятия трябва да бъдат променени, за да се постигне най-сетне едно съгласие между страните? Тъй като общата цел, която би трябвало да се преследва, е да се наистина да се създадат едни ефективни механизми за защита на жените от насилие. На първо място трябва да се съсредоточим върху вътрешното законодателство. Да започне някакъв контрол за защита на жените чрез това законодателство. Каквито и конвенции да приемем, в следващите, както видяхме и с Турция и с други държави, които са приели, в Швеция е нараснало с 30% насилието на жени след приемане на конвенцията. Така че конвенцията сама по себе си няма да ни реши проблемите. Това, което трябва да се промени, ако трябва да говорим дългосрочно, защото това няма да стане за 1-2 дена или за една година, всички спорни точки трябва да бъдат премахнати или страните да имат право да предявяват резерви върху тях. Защото според член 78 на конвенцията, ние нямаме право да предявяваме резерви върху много голяма част от документите. Но там има и други спорни моменти с невъзможността да връщаме жени или чужденци, които са дошли поради полово насилие и така нататък. Това са други неща. Обучението, образованието в училищата. Само трябва да знаем, че ние трябва да се борим срещу насилието. Ние не трябва да се примиряваме с насилието в никакъв случай. И ако има насилие, ние трябва да застанем твърдо като общество и да се справим с това насилие веднъж завинаги. Но не за сметка на това децата ни да бъдат обучавани в някакви идеологии и не за сметка на това на родителите да бъде отнета способността да обучават децата си както преценят за добре и да могат да говорят и да има свобода на мисълта и на словото. И накрая, господин Тинчев, тъй като споменахте, че част от медиите не са обърнали достатъчно според вас внимание на хората, които изразяват позиция като вашата. Оценявате ли факта, че гостувахте в телевизия България 24? Много съм благодарен и смятам, че задължително трябва да има обществени дебати и свободата на словото трябва да бъде оценявана в нашето общество. Това е правилният начин, чрез дебати, чрез комуникация, няма значение, защитници, противници, да имаме разговор по тия въпроси. И в края на краищата нашето общество да стигне до изграждане на някакви закони, които са на основата на едни добри ценности, на една добра система от ценности, която в бъдеще ще доведе само добро за обществото ни. И в демографията, в развитието на обществото, да имаме повече деца в България, да може да се развива това общество, да расте като брой, и като качество, така да се каже. Благодаря ви. Гостувани Ивайло Тинчев, активист от Гражданско сдружение за общество, ценности и морал. Благодаря и за вашето внимание. Желаем ви до нови срещи. Преди всичко бъдете здрави и спокойни дни.